Здравейте! Започват новините в 9. Рано тази сутрин стана инцидент с селскостопански самолет край Раднево. Пилотът е загинал. Теодора Христова е на мястото на инцидент. Здравей! Здравейте! Точно така, в оризовите полета зад мен между двете радневски села Землен и Трънково всъщност се случва инцидента. Минути след 6 часа пада този самолет, като първоначалната информация, с която разполагаме, е, че най-вероятно до инцидента се стига след като ято птици се сблъсква с самолета и една от тях вероятно навлиза в двигателя. Към този момент на мястото има полиция. Очакват се и разследващите да пристигнат малко по-късно. Много е трудно достижимо мястото до самият самолет. Както казах, тук са оризови полета. От полицията все пак дадоха някаква първоначална информация. Чуйте сега. Вероятен инцидент, свързан с птици, които са били на място. Има очевидец, който е близък на пилота и потвърждава, той подал сигнала. Пътувайки насам, срещнахме и още един човек, жител на съседно село, който разказа, че именно сутринта рано е чул силен шум, силен трясък, но не е разбрал дали е от самото падане или при самия сблъсък на самолета с птиците. Благодаря, Теодора. Очакваме още подробности. А в парламента второ четене на бюджетите на Националната здравноосигурителна каса и Държавното обществено осигуряване. Вчера заседанието на бюджетната комисия продължи до късно вечерта с много спорове, но и с решения. Ще се заложат между 250 и 300 милиона лева за увеличение на заплатите в бюджетния сектор. Увеличение ще има и в секторите отбрана и здравеопазване, както и за държавните служители в Националното радио, НАП и Агенция Митници. Всички те протестираха през последните седмици. А иначе в програмата на народните представители днес е и гласуване на кандидатурите на Петър Чобанов от ДПС и Андрей Гюров от Продължаваме промяната за подуправители на Българската народна банка. Както и избор на председател на Сметната палата. Там възможностите са между Димитър Главчев, издигнат от ГЕРБ СДС, и Нина Спасова от Възраждане. На този фон медиците от центровете за спешна помощ излизат на протест днес от 11 часа. Национален синдикат защита и служители от центровете за спешна медицинска помощ от цялата страна ще се съберат пред Народното събрание. Основните искания са по-добри условия на труд, увеличение на заплатите, както и увеличение на месечната издръжка на центровете. Продължава гасенето на пожара в Рила над селата Ресилово и Овчарци. Пожарникари и горски служители от Дупница и Невестино, както и доброволци, се борят с пламъците в труднодостъпния район. Пожарът е в действащо сечище в общинска гора на Сапарева баня. Районът е труднодостъпен. До мястото се стига само с високопроходими автомобили. Горят около 50 декара иглолистни култури. А в Австралия доброволци се надпреварват с времето в опит да спасят живота на 46 кита. Те са част от група от близо 100 животни, заседнали вчера на отдалечен плаж в западната част на страната. 51 от китовете са починали през нощта. Въпреки това, спасителите правят всичко възможно да изведат живите бозайници от плитчината навътре в морето. В нашата страна по Черноморието през юни има ръст на българските туристи. Това каза министърът на туризма Зарица Динкова в предаването тази сутрин. Още веднъж тя повтори, че морето е чисто. Измервания се правят непрестанно. Данните за юни показват, че имаме така сериозен ръст, 8% по сравнение с този период миналата година. Това, което казаха кметовете при разговора ни е, че на база резервации самолетни и на база така хотелите са пълни, а на база самолетни резервации не само, че имаме ръст на туристи, но освен това очакваме един много силен октомври, което е добрата новина, с ръст от 80%, което е забележително. И всъщност работим така, че да им помогнем в тази диверсификация на услугата. Хората вече не търсят само плаж и море. Изключително горещо ще е днес. Къде ще е най-топло? Следва прогнозата с Натали Трифонова.
Здравейте! Екстремно горещо време ни очаква и днес. В 6 области от Югоизточна България, както и в района на Русе, е обявен червен код за температури до 42-43 градуса. В останалите райони предупрежденията са от втора степен, само на запад дневните стойности ще бъдат по-поносими и тук кодът е жълт. При вечери в нощта срещу четвъртък през страната ще премине студен атмосферен фронт и на много места ще има валежи, бури и условия за градушки. Очаква се те да бъдат интензивни. Вятърът също ще се усили, освен това и температурите ще започнат да се понижават, при това бързо. В планините след обед ще се развива купесто дъждовна облачност и в масивите в западната половина от страната ще има валежи и бури. Ще духа умерен, временно силен югозападен вятър. Много топло ще бъде и по високите места. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 29 градуса, а на 2000 метра около 22. На морето ще бъде слънчево днес, едва при вечер по Северното Черноморие ще превали. Температурите по морския бряг също ще бъдат доста високи, от 33 до 38 градуса по южното крайбрежие. След като премине този студен атмосферен фронт, който очакваме, времето ще стане по-прохладно. Утре очакваме температури вече между 25 и 30 градуса. Ще бъде ветровито в страната с краткотрайни валежи в източните райони. През следващите дни ни очаква слънчево време с температури около 30-35 градуса. Такава е прогнозата. Хубав ден от мен! Вече е 9 и 10. Вие гледате сутрешния блок на BTV в онези приятни минути. Месец юлия и то към неговия край. Затова може да си позволим лукса да се настроиваме на приятна вълна, да говорим за море, за почивки и за закуска с кисело мляко. Защо казвам това? Първо, защото съм осигурил, обезпечил колегите ми Виктория Готева, Колян Кюркчиев и Натали Трифонова с кисело мляко. То е по български държавен стандарт и е с лактобацилус булгарикус, колеги. От скъпото. Погаждаме си тук. А защо изобщо консумираме ние кисело мляко? Първо, защото се предава като традиция от нашите баби и дядовци. Второ, защото българското кисело мляко вече е вписано в Европейския регистър на защитените наименования за произход и защитените географски указания. Какво означава това? Че вече сме си го патентовали. Това ново наименование ще бъде добавено към списъка от повече от 1500 защитени селскостопански продукти. При българско кисело мляко очертаният географски регион на производство е територията на България. Суровината, която се използва, е българско мляко. Краве, овче, биволско, козе или смесено. Вие обичате ли кисело мляко? Да, ма трябваше да донесем и едно сладко, да сложим малко вътре. Сладко от череши. Да си направим родопска мелба. В Родопите така казват. Родопска мелба с, примерно, сладко от горски плодове. А това е толкова универсално. Аз вчера си разсъждах всъщност киселото мляко, колко се е пропил в живота. Не значи лятото. Тараторче с кисело мляко. Да. Айрян. Нали така? Айрянче с кисело мляко. Направиш си мусака, гарнитурка, кисело мляко. Корени и чушки пак с кисело мляко. А така, на всичкото отгоре вече учените са доказали, и всъщност първият човек, който доказва колко е полезна тази млечно-кисела бактерия, доктор Стамен Григоров, доказва, че то е полезно за нашето здраве. Да нямаме проблеми с стомаха, натрупване на естествен калций. Въобще това са неща, заради които японците вече 50 години използват също нашето кисело мляко, въпреки че аз съм го опитвал там, трябва да ви кажа. Те не могат да понасят нашия този вкус с кисел и затова го подслаждат. И тази компания, която реално е взела патента преди 50 години, всъщност тя не го предлага по същия начин, по който ние го консумираме. Точно така, не на всеки понася, но пък е естествен пробиотик и японците, които са едни от най-многолюдните дълголетници на планетата, не случайно са избрали нашето кисело мляко. Ма тя историята, знаете ли, тя е истинска, защото техен министър идваше в България и разказваше как японски император опитва българско кисело мляко. Това не е мит, не е легенда. Опитва на експо изложение в Осака през 70-те години. Опитва го и той става толкова схитен, казва, трябва да вземем патента и ние трябва да правим това кисело мляко тук. Така че мъдри хора са японците. И сега са държавата, може би, с най-много столетници, докато ние, общо взето, губим. Така че, колеги, не знам... Яща кисело мляко. Яща кисело мляко. И нямаме ли също си музей на киселото мляко? Имаме и музей. Да, има и в селото, което е роден Стамен Григоров. Това мисля, че Студен извор се казва. Това е в района на Трън. Там си има в Трънско. Така че посетете и този музей. Сега е една много кратка история, свързана с киселото мляко. И тя битова, както Боби Лазаров би казал, живия живот. Значи връща се една жена, изморена след работа, и заварва мъжа си в средата на хола.
тя е готова обаче за скандал. Вижда го да яде кисело мляко. И какво сега? Ядеш кисело мляко, а за детето не помисли. Той каза спокойно, помислил съм и за детето. Тя обаче, нали, като котка по гръб не пада, продължава. Добре, за детето помисли, а за мен цял ден съм работил. Аз какво ще се разхладя? С какво ще си направя аз едно ирянче? Натали Трифонова и Боби Лазаров казаха, че много горещо ще бъде днес. Той спокойно и теб съм обезпечил, имаш кисело мляко. Тя вече обаче, нали, не отстъпчива. А за маминка, тя ще си хапне ли млечице? Спокойно и за нея има целия хладилник е пълен с кисело мляко. Жената обаче накрая слага вече финалната точка и казва, и какво се даде всичките пари за кисело мляко, така ли? Така че угодия няма. Яще кисело мляко. Та така. А тези, които не обичат кисело мляко, могат да си похапнат нещо друго, кое е любимо през лятото. Сладолет. Разбира се. А пък най-известният сладолет в света е джелатото, италианското джелато, разбира се. И сега ще ви запознаем с човека, за който се смята, че прави най-вкусното джелато на света. Той е Серджо Дондоли и два пъти е ставал световен шампион по производство на сладолет. Десетки и хиляди се редят на опашка за неговия десерт пред малък магазин, а той струва 3,50 евро за две топки сладолет. За разлика от този сладолет, Злати, който ти показа на министъра на туризма, да. Ето по-евтин е, а пък е направен от най-добрия майстор на света. И това е цената за изискани вкусове, сред които има, забележете сега, вкус на сирене, на маслини, на розмарин или на домат. За домат аз до сега не бях чувала. Да. Аз това лято пробвах за първи път сега. Наистина ли? И как беше? Ми, странно е, но готино е, свежо е. Само да кажем пак препратка и към първата ни тема, има сладолет с вкус на йогурт. Кисело мляко. Точно така. Но не е същото. А сега малко ни се двояде, като гледаме тези кадри, май. Ама не кисело мляко. Кисело мляко е сладолет, да. Натали, ти да не си опитала точно този сладолет? Не знам, не мисля. Но в Италия, където и да хапнеш сладолет, все е хубаво. Така че при сладолет има някаква нова мода, всякакви вкусове, на спанак, на не знам си какво. Стават много вече, така да кажем, извратен вкуса на хората, но пък защо не? Крайна сметка, трябва да провокираме сетивата си по някакъв начин. Домат. Сред клиентите на този човек са много известни личности. Натали, междувременно самия той се е превърнал в звезда, като раздава автографи на площада. Серджо Дондоли пътува по целия свят като организатор на шампионати по сладолет и от 2016 година е смятан за живо национално културно богатство на Италия. Той си е тяхното ЮНЕСКО. А това ли е той? Това малкото момче. Еми ти трябва да го познаваш, не знам дали си. Ти Италия ти е толкова близка и покрай Ерос Рамацоти, че няма какво да говорим. Но това е стара тема. Само да припомни, Мария Георгиева малко по-рано се включи с лекар специалист, който каза препоръчително е на ден по една топка сладолет. Не прекаляйте, пък ако е 15 лева, так му да спестите. Сериозно ли само по една топка? Това е нищо направо. То това е смисъл на живота. Пак се върни към японците. Нали? То сушито не е голямо. Мънички хапки. Нали? Да си доставиш точно толкова, отколкото имаш нужда да не преяждаш. Затова живееш по-дълго. Добре, понеже така или иначе сме тръгнали на такава една кулинарна тема, хайде сега да я продължим. Ще ви разкажем за едно ястие, ако може въобще да бъде наречено такова, което се превърна в абсолютен хит в Китай. Пържени камъни. Знам, че ви звучи странно. Това вече не е извратено. Това предизвика, разбира се, огромно любопитство в социалните мрежи. От посетителите се очакват да смучат малките камъни, за да се насладят на богатия и пикантен вкус на ястието, което, както разбрахте, се превърна в абсолютен хит в Китай. Тук вече предизвикахме сериозен смях в колегите зад камерите и те са много така развълнувани от новината, която съобщаваме. Те ще носят камъни от морето и сега само ще са совче малко. Ето сега въпросните камъни. Камъни, които са там овкусени, слагат отгоре чесън, че разни други там неща, запържват и в крайна сметка го сервират и очевидно се харесва на хората в Китай. Та малко по-странни там неща се сервират в ресторантите. Дори като гледам как яде, не ми се довяжа по нали? Начин. Да, и на мен ми се струва прекалено ексцентрично. Не е за нашия вкус, ние си предпочитаме киселото мляко. Криза е в Китай, хората ядат и камъни. И се сещам за онзи хит от преди много години, камъните падат. Но, както и да не се, чак там влизаме тези дебри. Криза, колко да е криза? В Саудитска Арабия няма обаче криза. Да започнем там си купуват на щедро футболисти. Футболисти. Само да кажем, че държавата и по-точно тяхното спортното министерство ще инвестира 17 милиарда за следващите 6 години само за футболните отбори. 17 милиарда. Милиарда. Не милиона. Милиарда. Те, ако бяха милиона, нямаше да бъде въобще тема на разговор. И сега съм подготвил във връзка с евентуалния трансфер на Килиан Мбапе една графика, колко изкарва на час, колко изкарва на минута, а на ден изкарва скромните близо 2 милиона евро. На ден. На ден. На ден.
Да. Мисля, че не. Колко сладоледи, колко козово мляко, колко камъни. Колко камъни можеш да купиш? Това е вече. Седмицата му е 13 милиона и 300. Аз мисля, че и 300 хиляди, мисля, че съм доволен и една седмица да прекарам Саудитска Арабия за хиляди. Това ще има и за почивка в Велинград. Да. И да за топка сладолед с Созопол. Даже там и за месото. И за рибайстек, да. Да. Така че ще имаме възможност да се насладим, стига да сме Килиан Мбапе. Разбира се, 58 милиона приблизително на месец и 700 милиона на година. Как ти звучи, Натали? Звучи ми нереално. Нереално е, наистина. Така, като гледаме пък толкова симпатично на Килиан Мбапе, да си го поканим за приятел тук, за колега, да той ще поема сметката. Абсолютно. Да. Кой беше футболиста, който Неймар или не? Който разхождаше приятелите си. Те да, ами Неймар има голяма антураж. Да. Неймар го прави. Той неговите партита са пословични. Аз искам само една снимка последно на спортна тематика да покажа. Бъдете като Дейвид Бекъм. Ще видите кадри от първия матч на Лео Меси. Вижте, всички снимат с телефоните. Оградени са Виктория Бекъм, цялото им семейство там, Бруклин, Нью-Йорк, Вашингтон и всичките им деца. Обаче единственият човек, който не държи телефон и не снима този момент, защото това е исторически момент. Лео Меси заиграва в Америка, е Дейвид Бекъм. Той просто се наслаждава на момента. Та бъдете като Дейвид Бекъм, като отидете на хубаво място или сте свидетели на нещо толкова важно, просто не вадете телефона, а го изживейте. Какъв гол вкара Меси обаче? Да, той между другото и вчера, да. Вчера, вчера не съм ги гледала, но видях едно видео във Фейсбук от предишния матч. Изумителен. Така, и от добрите примери, онези, които продължават да вдъхновяват при мъжете към вдъхновяващите жени. Тя става част от голямото семейство на BTV през 2018 година, като прави голям скок от софтуерния бранш към медийния сектор. Изкачила е всички стъпала в сферата на човешките ресурси през последните 20 години, а днес е директор човешки ресурси на BTV Media Group. Следва отказ от поредицата Жените на България, в която специален гост е Наташа Кумчева. Тя става част от голямото семейство на BTV през 2018 година, но изкачила всички стъпала в сферата на човешките ресурси през последните 20 години. Знае, че всеки опит е безценен и че успехът е свързан с умението да се поставяш на мястото на другия. Тя е грижовна, обича хората и за нея професията е призвание. Казва, че няма неразрешими проблеми. Има такива, които са по-сложни, но тя винаги намира начин и за тях. Тя е с борбен и непримирим дух от дете, който е наследила от родителите си. Израства в семейство на бивши национални състезатели и до днес отношението към спорта и помага да следва целите си, да се предизвиква и да надгражда себе си. Представяме ви Наташа Кумчева, директор човешки ресурси в BTV Media Group. Искаме да се променим, да се случи нещо. Нали, аз му казвам, ако искаш да се случат чудеса, трябва да излезеш от зоната си на комфорт. Нали? Те не винаги може да са чудеса, но трябва да винаги да предизвикваш себе си. И имам една максима, има едно момче, което е с синдром на Даун, но е Iron Man, спортист и завършил някакво Iron Man. Той казва, стреми се винаги да всеки един ден да бъдеш 1% по-добър от това, което си бил вчера. И така отново се връщаме тук на нашата трапеза с кисело мляко и добро настроение. Но днес правим струваме, минаваме през Бекъм, било то какво прави в САЩ и отново се връщаме на него и този път с семейство. Аз нямам одобряваш ли? Одобрявам. А може 30 минути само Дейвид Бекъм. И Ибрахимович. Ибрахимович. Знам за Ибрахимович аз. Така, да кажем за Виктория Бекъм обаче, която сподели забавно видео на цялото семейство, в което танцува в дома им в Майами. Доколкото знам и самия Дейвид Бекъм го има на видеото. 49 годишната модна дизайнерка може да бъде видяна в новия клип, заедно с естествено Дейвид Бекъм и дъщеря им Харпер. Клипът пък е озаглавен Кой открадна ключовете ни. Показва как семейството се върти пред камерата и се забавлява с филтър от приложението. Именно благодарение на него изглежда, че семейство Бекъм претърсват своите джобове за ключовете си, а 48-годишният Дейвид, на когото признавам се тази възраст по никакъв начин не му личи, проявява забележителен актьорски талант. Кой ни преджоби?
А някъде в Майами е и българската футболна легенда Христо Стоичков. Той има шанса, удоволствието там да е близо до тези хора и до Меси. Мисля, че беше на първия матч. Беше, разбира се. На първия той го посрещна и дори беше казал, че Меси е един от малкото футболисти, които не са отишли в Саудитска Арабия, а са предпочели да отидат на друго място, макар и за по-малко пари. Да, и Христо Стоичков има основание да го каже, тъй като той преди години също игра в американската лига в Чикаго Fire. Накратко казано, очаквайте в днешния следобед двете колежки от двете ми страни да станат членове на спортната редакция на BTV. Едната знае за Ибрахимович, другата разказва Саудитска Арабия. Аз просто тук съм един фигурант. Да, дай Боже всеки му както се казва. Абсолютно. Така приключва днешното предаване. С добро настроение. Пускайте телевизорите и утре точно в 7 ще говорим за времето и за важните новини от България и света. Междувременно цялата богата информация на сайта btvnovinite.bg. Хубава сряда от нас и до скоро!